Здравейте, аз съм Явор. А аз съм Маринела. Аз съм Благовеста. Аз съм Радо и съм оптимиста на групата. За всички, които искат да тестват граници на своите възможности, ще останат изключително доволни от нашето предложение. За да се отнасяте с любов към природата, трябва да се отнасяте и с уважение към нея. Затова сега отиваме на курс по оцеляване за начинаещи. Това е нашият инструктор, Николай Кайряков. Здравей! Айде, ходи! Оцеляването не е образование, а начин на мислене. Този курс е насочен конкретно към справяне в извънредни ситуации сред българската природа. В България са характерни 4 основни типове терени – карстов район, широколисни гори, иглолисни гори и алпийски пояс. Сега се намираме в Широколисна гора – най-благоприятното място за оцеляване. Широколисните гори заемат големи територии в нашата страна и предлагат както значително растително и животинско разнообразие, така и богато разнообразие на терена. Иглолисните гори се намират високо в планината и това прави оцеляването в тях по-сложно, за разлика от широколисните гори. Иглолисните гори са може би най-вероятният терен, който бихте се озовали в екстремна ситуация след изгубване във високата планина. Те са характерни за високите части на българските планини, като Родопите, Рила и Пирин. Голяма част от демонстрираните в популярни книги и филми техники за оцеляване не могат да бъдат прилагани навсякъде. Този курс не ви прави експерти по оцеляване и не дава дипломи, гарантиращи справянето с извънредна ситуация, защото всички придобити знания и умения на тема оцеляване са в голяма степен дообогатяващи наличните такива. Айде! Препоръчваме, преди да предприемете някакво начинание сред природата, което би могло да ви изложи на риск, със сигурност да се посъветвате с подходящите специалисти. А аз искам да добавя, че отново ще се върна тук. И това е преживяване, което никога няма да забравя. Ако искате да усетите истинската страна на туризма, не изпускайте тази възможност. Едно е сигурно, ние пак ще дойдем тук и ще доведем повече приятели. Така че заповядайте с нас. Благодарим ти. Много ти благодаря. Идене. Хайде. Чао. Чао. Чао, Ники. Беше супер, дядо.